Velho, se não mostra esse gajo qua. Не вярвам. Не си як не беше публично. Цялата отзаде. И чай не бе чул дало 150 лева. Да. 150 лева за кучето публично в кола. Ще не е лошо. Бива. Виж го. Много слабичък. Hey boy. She's not moving, is she? Ти кери виж кафето. Супер. Мога да дадеш. Аро кола. Там, има ли бебета да пушим цигар? Няма беби. Мой има фокус. Виж, долу си ми го мъна.